Две години след като най-обичаният американски президент произнася реч, в която разкрива неизвестни досега подробности за военната политика на САЩ, е убит по-късно. На 22 ноември 1963 година в 12 часа и 30 минути три куршума поразяват Джон Кенеди в разцвета на неговото управление. Този зловещ акт предупреждава всеки президент на най-могъщата държава какво може да го застигне. След смъртта на Джон, цялата династия Кенеди е заличавана систематично. Брат му Робърт е убит в разгара на кампанията му за президент. Синовете на Джон Кенеди загиват или умират при странни обстоятелства. Какво е това? Проклятие на индианските богове или добре планирано убийство на католикът президент на Америка? Господин Нетков, добре дошли. JFK. Вълшебни думи за авторите на конспиративни теории. Абсолютно, и за 30 минути, коя малка част от всички ракурси, от които би следвало да бъде погледнат този също емблематичен политик на 20 век, да вземем и от коя страна. Ако се захване с въпроса кой уби Кенеди, ще цяла вечност не трябва. Ако застане въпроса защо точно в тези години, 60-те години, политик като Кенеди става президент на Съединените американски щати също. Аз предлагам да започнем с един интересен факт, любопитен факт. 22 ноември 63-та година семейство Кенеди вече е слязло по стълбичката на самолета, качва се в колата, която в Далас, която ще върви по улиците на Далас. И негов асистент, който прибира нещата му от бюрото в самолета, работното бюро, намира една книга на това, което е чел, какво е чел последно Кенеди в живота си. Само няколко часа по-късно на нощното шкафче в къщата на убиеца на Кенеди, физически убиец, килъра на Кенеди, Освалд е намерена същата книга. Разликата е била, това е малко разглеждан факт, пазен е специално за вашето предаване, разликата между двете книги е била, че тази на Кенеди е била в луксозна подвързия, а на Кенеди обикновен... На убиеца на Кенеди. На убиеца на Кенеди, на Освалд е била обикновен такъв киосков екземпляр. Коя книгата? Ян Флеминг от Русия с любов. Джеймс Бонд. Да, защото любовта на Русия преследва този незавършен негов първи мандат. Като казвам първи мандат, се питам какъв ли щеше да бъде света, ако Кенеди имаше втори мандат. Може би щеше да бъде по-различен. За мен лично Кенеди слага началото в американската политика на така наречената династично-кланова политика в Америка. Не ли поставя баща му? Ама, не, той е поставя баща му, само че Кенеди е първият президент от тези неща. На практика този тип подход, кой да е играчът в Америка, вече се приближава до някаква такава своеобразна демократична монархия. Семействата. Семейство Буш, семейство Клинтън, семейство Кенеди, някакъв. Странно ми е защо американците тръгват по този път. Може би поради много тясно приплетените кланови интереси на корпоративна Америка, което доказва пък каква кукла на конци е всеки един от президентите, което и също кореспондира с въпроса кой е един от вероятните убийци на поръчители на убийството. Дори да паднат визите за български граждани, господин Нетков, за посещение в Съединените американски щати, в което може и мнозина да вярват, но лично аз не. Вие твърде е вероятно да не получите виза за САЩ. Аз и за това не е... А покрай вас... Аз и целият ми екип. Аз и за това не искам, господин Кирев, защото не искам да им доставим удоволствието да ми отказват.
Нали, смятам го това като превъзходство. А какво да правиш в САЩ? След като се разбрахме, че имаме да визи за следващата цивилизация, ние не знаем, е не знаем, не знаем как ще се казва тази страна по времето на Доналд Тръмп. Ако можем така да прогнозираме. Но да се върнем на Кенеди. Политик ли е Кенеди? Не. Последното нещо, което може да бъде според мене, познавайки доста пикантни подробности от живота на само една малка... Кенеди. Прощавайте. Само една малка вметка искам да направя за нашите зрители и да им кажа, че в новото познание, като проект и като предаване, всеки лектор има право на своята гледна точка. И зрителите могат да разсъждават колкото и както пожелаят над своите собствени гледни точки. Ако свържим, свържим вашето предишно емблематично предаване, към сегашното бихме могли да кажем, че новото познание е въпрос на гледна точка. Разбира се. Може ли така да си го формулира? И ви насърчавам да я споделяте, както и всички останали. Затова си казвам моята гледна точка по отношение на Кенеди. Тоест, според вас той не е политик. То... Най-малко е това. Най-малко е това, защото не той е разрешавал казусите, на които по времето на... Той само един единствен път се опълчва на военните, когато казва по време на кубинската криза, когато казва решенията не ги вземате. Не ги вземате вие, вземам ги аз. Но това не означава, че това е било политическа позиция. Кенеди, той... Той е продукт на амбициите на знаменития основател на този политически род, баща му. Стария Джозеф Кенеди. Пет дъщери, четири, той расте в средата на още четирима свои братя, още трима свои братя и пет сестри. Кенеди, прослутия Джозеф Кенеди, категорично започнал за възхода на рода Кенеди, започнал чрез спекулативен бизнес с алкохол по време на сухия режим. Той има мечтата, Джозеф Кенеди, така да се каже, да преведе фамилията към бизнеса на белите екички. От тези неща. Посланник в Великобритания, Кенеди там добива представа за Европа покрай посланничеството на баща си в Великобритания. Стария Джозеф Кенеди, например, е бил леко казано симпатизант на нацизма. Той е бил корен категорично против намесата на Америка във войната срещу Германия, срещу Хитлер. От чисто корпоративни интереси. Тогава цялата американска икономика е работила за нацизма. IBM слага номерата на нацистите. Проект на американската корпорация IBM слага татуира номерата на нацистите като цифров код, с който после да изработи IBM перфокартите на генетичната световна мрежа. Нали, ясни неща. Цяла Германия кара фордове. И затова вожда на клана Кенеди е бил категорично против войната. Затова го е отзовават всичко и той после мечтата му е да вкара синовете си в политиката. Проектът му е бил първия син. Джозеф Старши. Който обаче, за съжаление, загива в Втората столна война като пилот и естествено, че следващата амбиция се казва Джон Кенеди. Кенеди е искал да стане писател. Той е автор на две книги. Малко известен факт. Да. Той е автор на две книги. Той обикаля, той в Англия работи по темата си, неговата дипломна работа прераства в книга, доста интересна по това време и може би покрай тезите, изложени в тази книга, не му ги е писал никой. Сам се е справил с тази задача. Тя се казва «Политика на отстъпките». Това му е първата книга. Продавана, купувана, четена в Америка.
И действително, после като президент, той формира политиката си при тези неща. След като получава няколко звучни шамара от Хрушчов във Виена, един от най-неприятните спомени на политика Кенеди са виенската му среща с Хрушчов. Хотел Империал му е било доста неприятно във виенския хотел. После Дегол, където дори казва, извинявайте, аз само придружавах първата дама във Франция, нали, тези неща, Кенеди постоянно се е мъчил как чрез отстъпки да се опита да опази крехкия баланс. Тогава светът е бил пред война. Пред война. И успява, съумява да го направи, тъкмо поради това, че той не е бил ярък изразител на ясно очертана политическа линия, преследвана до край и в тези неща. Той е бил доста колеблив. Освен това, начина му на живот, знаменитото му плейбойство и така нататък, му е отнемало доста време. Доста време му е отнемало. Какво мислите? Брат му Робърт Кенеди казва, много ми беше тежко, когато се оправдава пред жена си, защо закъснява, се докъсно работи, той ка извиняе, аз по 2 часа на ден, като прокурор в тая държава, се мъча да потуша поредния секс скандал с брат си, нали, с президента. Даже след убийството, едно от най-много неща, които се коментират, така, те куршумите го спасиха от огромен секс скандал. Нещо повече, това е било слабото място на политика Кенеди, който Хувър си го е държал така, като шефа на ФБР си го е държал като кукла на конци и си го е мачкал постоянно, защото го държи с Хувър си и е работил на базата на секс компроматите. Първата, Кенеди е имал неблагоразумието, което го отличава, ето още един път защо казвам, че той не е класически политик, да споделя държавни тайни със своите любовници. Първата му връзка, която ФБР го закупчава още преди той да стане конгресмен, е когато работи по време на войната, първоначално в военноморското разузнаване и тогава немското разузнаване подхвърля любовница от регистрирана като немски резидент на територията на това. След това връзките с жените на мафията. Пак го държи мафията с това. Това си му е бил проблем. Била и проблема на самата Жаклин Кенеди, от която най-умело се е възползвал. Кой е господин Кенеди? За унас ли говори? За унас изговоря. Най-умело се възползва и натрива носа на Америка, благодарение на тези странности, за които говорим на рода Кенеди. Иначе, окей, Кенеди постъпва изключително мъдро в битката си с Хрушчов, но голямата битка е печели Хрушчов от кубинската криза. И американци също не обичат много да си говорят за това нещо. Хрушчов им казва, ако обичате, смахнете ракетите от Турция. Моята цел е не да имам ракети в Куба, а да нямате вие ракети в Турция. Знаменитата теория, родена по времето на президентство на Кенеди, която и в днешно време е основен акцент на американската външна политика, ние сме длъжни да създаваме конфликтни точки с границите на нашия най-голям противник Русия. В каквато конфликтна точка е създадена вече, играе ролята и самата България. В днешно време. Украина е конфликтна точка, Литва е конфликтна точка, Турция е конфликтна точка и това. Това е знаменитата теория за конфликтните точки, които да пресират по границите противника. Смятате ли Кенеди за голям политик? Гледам тази снимка и виждам много бурки около Кенеди. Не мога да се сетя откъде е тази снимка. Но разсъждавам и върху това, че геополитиката на тази империя Съединени американски щати се гради като че ли с... Кенеди е имал другия голям проблем, който е имал по времето на президентството си.
Това е етнически, етнорелигиозния проблем с в щата Алабама. Негрите, чернокожите, за които са гласували за него. Защото негов противник Линдън Джонсън, който после му стави вице-президент е бил изцяло против чернокожото население. Но Кенеди е една от най-големите кризи, които той се опитва да потуши. Това са невероятните бунтови в щата Алабама по отношение на забраната за достъп, случката с студента чернокож прият в университета. Губернатора се изправя не. В резултат на влизането в ресторанта, бара и сядането на прослузоци 4 столчета на 4 чернокожи, 4 чернокожи младежи, които казват, вие сте длъжни да ни обсъдите и така нататък. Кенеди е имал много сериозни проблеми с тези неща, от които се е дърпал. Не е искал да... Ще ви прекъсна тук разказа за 35-я президент на Съединените американски щати. Продължава след кратка пауза. На 4 юни 1963 година президентът Кенеди издава декрет 11-11-0, с който на Департамента по финансите се предоставя правото да издава сребърни сертификати срещу наличното сребро в държавната съкровищница. САЩ започват да печатат пари вместо Федералния резерв. След 200 дни Кенеди е убит. През 1971 година е отменено златното покритие на долара. Зелените банкноти, или както улицата ги нарича гущерите, започват да служат за контрол или предизвикване на инфлация, както и за създаване на кризи в различни точки на света, твърдят автори на конспиративните теории. Господин Нетков, преди да ми отговорите, вие лично, вашата гледна точка, с какво си обяснявате това, че днес почти няма държава в света, която да гарантира с злато покритието на собствената си валута? Новия финансов ред, който ще се появява по някакъв начин. Но хубаво беше този анонс в частта Кенеди по отношение на... Това е една от версиите, че го убива инвестиционния финансовия капитал в резултат на посегателство върху държавния резерв. Когато говорихме за златно покритие, помните ли, като казахме, Дегол е единственият държавник, който им връща доларите и вика, дайте ми златното покритие. Да. Когато говорихме, интересно е, че първото нещо, което прави Джонсън, който в самолета се заклева след смъртта на Кенеди, още от самолета той отменя тая разпоредба. Да. Още от самолета отменя тая разпоредба. Друг въпрос мен винаги ме е вълнувал, господин Керев, по нашата любима тема за Америка, и ако наистина ви създавам проблеми, съм готов в името на вашата кариера да бъда по-смекчен. Защо е, господин Керев, в държавата, която претендира да е държава на абсолютната демокрация, защо в тази държава е стреляно и извършено покушение срещу всеки четвърти техен президент? Това го е нямало го е в канибалистичните общности. Това го е нямало при диктатурите. Кенеди е един от всеки, когато се вземе статистиката на атентати, успешни и неуспешни, срещу тези неща. Защо убиват президентите си? След като ги убиват, защо го избират, след като знаят, че ще му посегнат на него? Много е сложен този въпрос, който надхвърля по-елементарния кой и защо уби Кенеди. Да, можем да изброим хипотезите, откъде би ми дошло, и вие казахте. Първо, инвестиционния капитал. Нали, посягането на Федералния резерв. Вечната заплаха Русия. Русия не. Русия била изключително хепи от Кенеди. И изобщо от този тип. Отмъщение на Кастро. Отмъщение. Да, Хрущов му пише с уважением Хрущова. Кастро? Не. Кастро е заинтересован от политик тип
Кенеди. Мафията, възможно е, когато баща ти, за да те направи президент, поеми ангажименти към мафията и след това синът като президент не може да ги изпълни, мафията не прощава. А за ролята на бащата би трябвало да споменем и знаменитата фраза в деня на когато се спечела, Кенеди спечела изборите. Стария Джозеф казва, ей, толкова много пари вложих в тая кампания, че и шофьора ми щяха да избират. Прилича ми на нашия български премьер по отношение на сегашния ни президент, дед казваше и куче да бях сложил и него щяха да избират. Джозеф Кенеди го казва, толкова пари вложих в тази кампания, всичко само, че са все известни неговите контакти. Състои. Франк Синатра пее песни в прослава на по време на предизборната кампания на искам да се фокусирате Кенеди. Обаче върху нещо друго. Дали този мит за прокълнатия клан Кенеди не е наистина факт? Чисто хронологично си е факт. Те нещастията, които се стоварват. Акцентират затова Кенеди имат следния девиз. Затова в Кенеди се раждат много деца. Защото Кенеди казват така. Ние винаги трябва да имаме повече деца от нещастията, които се случват върху нас, за да може да бъде продължен роден. Това е девиз на клан Кенеди. 11 деца има Робърт Кенеди. Много на които им се случват доста сложни неща. Но аз акцентирах върху думата прокълнат. Възможно е. Например, да, верно е, че една четвърт от най-малко една четвърт от американците са категорично против това католик да бъде президент на Съединените американски щати. То друг имало ли? Не, това е единствения. Това е единствения, но това Кенеди, това не е, католицизма не е играл голяма роля. Католицизма, например, се е занимавал много повече с когато Джек Кенеди иска разрешение, защото и тя католичка, иска разрешение да се ожени за Онасис. И църквата тогава доста проблеми и създава. Проклятието, това иска да избяга Джеки. И затова бяга, затова се съгласява на предложението на Онасис. Разбира се, и сметката е играела важна роля. По брашен договор 10 милиона долара в нейна лична сметка всяка година, плюс разходите нали, в тези неща. Но тя си е такава, си е била Джеки, защото това не е без значение. Джеки е играела огромна роля върху формирането на политика Кенеди нали, в неговите неща. Тя му е била като подвижната библиотека. Джеки му е очертавала в книги, романи, в такива неща, какво той да чете. Защото тя е била грамотна, но взета пък от своята си суета, когато я питат вие какво работите, и тя казва художествен директор на света. Нали, това прословото американско самочувствие. Кенеди позволява тя да си направи експеримента, заради който още мърморят да превърне, да направи редизайна на Белия дом и казва, искам да надмине Версай. И затова много са били факторите, които са го правили Кенеди нестабилен. Да не забравяме и много тежкото му, на никого не се пожелава такова нещо, но и тежкото му здравословно състояние. По времето на своето президентство, той вече е бил наркоман. Да. Много малко хора са знаели какво му е бил личният му лекар, като инжекции, като неща. Но за да може да изтърпява тези болки следствие на доста сериозните здравословни проблеми с гръбначния стълб и така нататък, той е бил на доста сериозни дози. Под медикаментозно влияние.
той не е млад и в същото време той има, да, когато Кенеди, новата ера, когато се поставя в американската политика, това е най-младият американски президент, унаследил най-възрастния Айзенхауър. Президент. Най-младия, най-възрастния. И Кенеди, въпреки младостта си, той не е бил много работоспособен. Ако я накарам в оставащата една минута да обобщите Кенеди и да изберете ключови фрази, кои биха били те? Първо да се опитаме да отговорим, защото нали все пак търсиме и посветени. Пипнат ли е бил от Господ Джон Кенеди? Аз мисля, че е бил все пак, за да стане такъв, за да го пипнат. Господ му е дал онази харизма, която тогава страшно много е работила. Кенеди тогава спрямо американските жени е бил като Бойко Борисов спрямо българските жени. Като харизма и като неща е в такова. Той си върви с потенциалния електорат, който му позволява пък после да спре каквото си иска. Дадена му е тази харизма в този момент. Дадена му е проницателността на един комбинатор, защото да водиш такъв живот, да водиш такъв ежедневен живот и при това здравословно състояние и все пак да се опазиш от скандали и от неща, значи Кенеди е бил полезен на... Тук ви прекъсвам, господин Нетков. 35-я президент на Съединените американски щати, полезният президент, отстранен без време. Благодаря ви за участието.